Русенският окръжен съд отложи делото срещу бащата убиец Пламен Петров за 6 юли. До тогава трябва да се изготви нова съдебно-психиатрична експертиза на подсъдимия. Миналата година той преби до смърт 7-годишната си дъщеричка Пламена. През април великотърновските апелативни магистрати върнаха делото заради процесуално нарушение. То се гледа от друг състав по съкратената процедура. По искане на адвокатите повторно се разпитва само очевидецът на зверската саморазправа Любомир Вълчев. Адвокатът на подсъдимия отказа да коментира причините за повторното разглеждане. Нищо сега няма да кажа. Мотивите са, ги има в интернет. Може да си ги проверите всичко. Майката поиска да предяви граждански иск чрез служебен адвокат срещу бившия си съпруг. Русенските магистрати отклониха молбата и като неоснователна. Тя се надява на справедлив процес с доживотна присъда. Просто очаквам той да си получи заслуженото, т.е. доживотен затвор и справедливост смъртта на едно невинно дете. И не да искат убийство по непредпазливост, защото не е така. 38-годишният Пламен Петров преби до смърт дъщеричката си на връх Велик ден миналата година. На 27 януари той беше осъден на 16 години затвор при първоначален строг режим. Съпругата му Емилия Петрова беше оправдана. Прокурорът по делото настояваше бащата да лежи до живот зад решетките. За съучастничката му и мащеха на Пламена той поиска присъда от 6 месеца пробация и 150 часа обществено полезен труд. Окръжните магистрати се мотивираха, че Пламен Петров не допускал, че Пламена може да издъхне от зверския бой. Затова и присъдата му е за евентуален, а не пряко мисъл в причинената смърт. По-малката дъщеря на Пламен, 4-годишната Десислава, е в приемно семейство. Биологичната и майка Деница Атанасова иска да си я вземе и очаква доклада на Агенция за закрила на детето. Оттам и отговорили, че заради грешка в ЕГН-то на детето документът ти е невалиден. За сега момиченцето остава при приемните си родители.